Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на краткия Псалм 117. Хвалете Господа всички народи, славословете Го всички племена, защото милостта Му към нас е голяма и верността Господна трае до века. Алилуя! Ще чуем и откъс от Евангелието според Матей, 9 глава, от 18 до 26 стих. Когато им говореше това, ето един началник дойде, кланяше му се и казваше: «Дъщеря ми току-що умря, но ела и възложи ръката си на нея и тя ще оживее». И като стане Исус, отиде след него, също и учениците му. И ето една жена, която имаше кръвотечение 12 години, се приближи отзад и се допря до полата на дрехата му, защото си казваше: «Ако се допра до дрехата му, ще оздравее». А Исус, като се обърна и я видя, каза: «Дерзай, дъще, твоята вяра те изцели». И в същия час жената оздравя. И когато Исус дойде в къщата на началника и видя свирачите и народа разтревожени, каза: «Идете си, защото момичето не е умряло, а спи». А те му се присмиваха. А като изгони народа, той влезе и я хвана за ръката и момичето стана. И това се разчу по цялата онази страна. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, четвъртък, 15 април. Никога няма да забравя вълнението, което почувствах, когато за пръв път чух сърдечния ритъм на дъщеря си малко преди да се роди. На следващия ден заведох жена си на контролен преглед. Радостта от очакването се помрачи, когато докторът ни съобщи, че живота на бебето е в риск. Изплаших се и вярата ми се разклати. Умът ми се изпълни с ужасни мисли. Тревогата бързо отслабна, когато започнах да си припомням как Бог винаги е бил до мен. Знаех, че ако продължа да вярва в Неговото постоянно присъствие, ще мога да се изправя срещу всичко. Днешният прочит началника продължаваше да вярва въпреки смъртта на своята дъщеря. С вяра той отиде при Исус, за да го помоли да я възкреси. Всички ние ще се сблъскваме с трудни и страшни ситуации, но Бог иска само най-доброто за нас – пълноценен живот и следване на Христос. Можем да сме уверени, че при всяка ситуация Господ ще ни подкрепи и ще бъде с нас. Молитва. О Боже, благодарим Ти за Твоята вярност в добри и в лоши времена. А мисълта за деня е: Божията вярност е непоклатима. Нека да се помолим. Господи Боже наш, ние Ти благодарим, че ни напомняш колко неизменна е Твоята вярност. Нашата преданост винаги е под въпрос. Въпреки множеството обещания, които Ти даваме, особено във време на изпитания и трудности. Ние често се отмятаме от думата Си, не държим на обещанията Си. Изпадаме в отчаяние, започваме да се съмняваме и да се питаме: близо до нас ли си Ти, грижиш ли се за нас, чуваш ли нашите молитви, имаш ли намерение да ни отговориш. Но истината е, че Ти винаги си толкова близо до нас, колкото ние никога не бихме могли да си представим. Ти чуваш всяка наша дума и знаеш дори неизговоримите стенания на нашето сърце. Затова Ти благодарим. Помогни ни винаги да имаме в себе си тази увереност. Никога да не се разколебаваме, каквито и да са трудностите, през които преминаваме. Нека винаги да помним, че Ти си заедно с нас и ни помагаш да преминем през всяко изпитание. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.